Дон Корлеоне. Да, Кор. Моля? Корлеоне. Корлеоне. Защото някой ми казват Курлеоне. Не, Корлеоне. Вие сте Дон Корлеоне. Да. Да, кажете здравейте, добър вечер, отдавна съм ви виждал. Да. Да? Добре ли сте? Да. Всичко наред ли е? Да. Добре, ако сте решили да кажете нещо на моите зрители по телевизията, заповядайте. Не. Да, не. Тоест, вие сте дошли просто да ви видим. Да. Благодаря. Не. Дон Корлеоне. Просто иска да ви видя как сте, какво сте. Ще ми провалите така предаването, ако просто дойдете и си излезете. Аз ще го погледам. Ма не... Там ще има едно погледате, свободно вие сте... место. Ето, Вие не сте момчето Дон Корлеоне? Ага. Елате Те само тук. седне да видя Ма момчето. няма къде ще сядате. Дон Корлеоне! Дон Корлеоне! Ми заповядайте тук. Къде си? Дон Корлеоне! От град Елена. От Елена, разбира се, заповядайте. Това е прекрасен град до Велико Търново. Дете на дивата пустиня. Дон Корлеоне, задавам си въпроса, дали да ни ви помогна да дойдете в средата на студиото? Много ще ви бъда благодарен. Да, дали да дойда да... Само на къде е, че не довиждам. Ето тук, дайте ръчичка, заповядайте. Да. Добре. Ай. Дон Корлеоне, днеска е понеделник. Да, понеделник. Ма днеска е понеделник. Ма сега ли е понеделник? Сега, точно в този момент. Мале. Ами мале. Вие трябва да... Аз съм забравял. Нали? Благодаря ти много. Моля. Мъжката любов. Да, Дон Корлеоне. Благодаря. Да, ще ви помоля, ако е възможно. Да, благодаря. Айде сега. Дон Корлеоне, зрителите ви чакат да кажете това, заради което сте дошли. Нека почакат. Мале. Buonasera, ragazzi. Аз съм Дон Вито Корлеоне. Да, бе, това го знаеме. Поздравявам приятелите си така в Италия. Buonasera. Да? Buonasera. Buonasera, сеньорита. Да, това го знаеме. Buonasera, сеньорита. Чао. Да, това е ясно. За съжаление, сега съм в България. Откакто съм в България, по-точно в жилищен комплекс Люлин в София, да, бизнеса ми почти рухна. Сгромоля се тежко и страшно, като Люси Ларионов върху щайка празни буркани. Понеже останах без пари, ме напусна жена ми. Понеже останах без кола, ме напусна шофьора ми, Дон Севдалини. И понеже останах без самочувствие, ме напусна ерекцията. Да, видях, че се радвате на ерекцията. Благодаря ви. Напуснаха ме даже и децата ми, понеже се оказа, че и те са на маестрото. Маестрото Марчело Мастрояне. Понеже останах без деца, ме напусна и Владо Кузов. Тежко ми е.
Дори моят консилиери, Дон Малкия Сенчо, вече не е до мен. Въпреки че единствен той не ме предаде, но за съжаление умря от свръхдоза. Бил на циганска сватба и умрял от свръхдоза кючеци. Скузя, Сенчо, но ти си мъртъв за мене. Наистина съм отчаян от този несправедлив живот. С какво съм го заслужил? Аз съм просто гангстър. Занимавам се с престъпления и далавери. Поръчвам убийства. Голяма работа. Не е като да ме дадат на съд за това. Освен това, ако питате баба ми за мен, тя ще ви каже, че съм много добро момче, като всички баби на бандити. Бабо, ако ме гледаш в момента, да, ял съм. Ял съм. Явно се е разчуло, че не съм добре, защото наскоро ме поканиха да участвам в едно реалити шоу. Стига, бе. Да. Викам, реалити благодаря. шоу? Да. Викам, много ви благодаря, грация, ма чак толкова зле не съм. Бей, но знаете ли кога разбрах, че наистина съм ударил дъното? Кога? Когато една сутрин се събудих в апартамента на Елен Колева и тя ми свирише на пиано. Ау! Много се бях нагърмял. Use imagination. Use. No. Маля. Но аз съм си виновен за фалита, за краха на бизнеса ми. Трябваше да се сетя, че нещата не вървят, че нещата вървят на зле. Вървят или не вървят? Не вървят. Че нещата вървят на зле. Маля. Още когато видях, че водещ на последното ми фирмено парти беше Тодор Бажиянов. Не извинявайте. Аз съм Корлеоне и няма да се дам лесно. Ще изградя империята си наново. Ще възкръсна като пенис от пепелта. Феникс! Не пенис! Феникс от пепелта! Не е пенис от пепелта! Феникс! Я вижте по-внимателно. Сгреши ли са? Не, хубава е грешката. Пепелив. Това е. Целия, да. Пепелив, на. Да. Възкръснах като... Разбрахме. Престани. От пепелта. Да. Между другото, господин Трифонов, взех това решение, след като гледах едно вдъхновяващо и надъхващо слайд-шоу в интернет. Гледах и порно с мармуазетки, но не знам кое от двете неща... С мармузетки, не мармуазиетки. Моля? С мармуазетки. С Мики Маус, гледал ли си порно? Мармузетки. Мармузетки. Малки маймунки, мармузетки. Мармузетки. Вече си избрах и нов консилиери. По-точно двама нови. Светла и Любака. Работата е там, че Светла и Любака си търсят работа. Намерили някаква работа на парче. Ма това не си е работа. Чули, че при мен е умряла работа, но има и от една работа, затова работата им била сигурна. Това е, значи... Събрах ги и викам на Светла: сеньорита,
аз съм добър шеф. Но внимавай, защото ако те хвана, 100 патрона ще ти вкарам. Ако в крачка те набарам. Внимавай. А на Любака му викам, ти внимавай. Ако се събудиш в леглото ти има конска глава, значи някой те е поръчал. А ако се събудиш в леглото ти има 2 конски глави, значи някой ти е поръчал и си спал с черната Златка. Между другото, първата работа на Светла и Любака беше лесна работа. Да се отърват от един длъжник, като го хвърлят в язуира. Чиста работа. Ама нали са нови, идват при мен и ми викат: Дон Корлеоне. Оплескахме работата. Работата е там, че отдавихме длъжника, ама забравихме да му вземем парите от портфела. Какво да правим? Аз си викам: лоша работа. Няма как да извадите портфела от язовира целия. Сух.